Вижте, приятели, това обминява тянта. Но ще секретен болт. Много ще се от тук да го купя. Вижте как сега е в другия край. И може да се получи ето това нещо. Вижте, нямаше как да го режа от другия край. Пробвах. Но се получи ето това нещо. Виждате, главата все още е вътре. Но не мога да вкарам резака вътре, защото ще стопи към банката отпреди. Много е интересно как е образено. Сега ще ви покажа главната от другия край. Епи, вижте каква дупка се е образувал, като съм духал. И това ще. Благодаря ви, че гледахте. Просто исках да ви покажа, да споделя това с вас. Довиждане и до нови срещи.